За да регистрирате вашата 10-годишна промоционална гаранция, първо трябва да регистрирате стандартната, която е за 25 месеца. Влезте в shop.mile.bg, като трябва да е от вашият настолен компютър или лаптоп. Изберете регистрационни форми. Плъзнете надолу и изберете 25-месечна гаранция. Важно е да знаете, че ако нямате профил, ще е нужно да се регистрирате. За да създадете вашият профил, изберете "Създайте го" тук и въведете нужната информация. След като се регистрирате, влезте в профила си. Отново изберете регистрационни форми и 25-месечна гаранция. Сега вече може да стартирате с въвеждането на необходимата информация за регистрацията на 25-месечната ви гаранция. За грешно въведена информация не носим отговорност. Първо попълнете двете си имена. Следва да изберете личен имейл, на който ще получите информация за гаранцията ви. В следващото поле въведете телефон за връзка. След като сте въвели тази информация, от календара изберете датата, на която сте закупили уреда. В следващото поле трябва да прикачите снимка на касовата ви бележка. Натиснете бутона. Изберете файл, след което изберете файлът с снимката на касовата ви бележка. Следва да въведете адреса, на който ще ползвате уредът. От падащото меню изберете типа уред. С синя точка изберете къде ще ползвате уредът. В следващото поле трябва да прикачите снимка с заводският стикер на уреда. Ако не знаете как изглежда, може да видите примерни, като плъзнете надолу. Въведете и модела на вашият уред. Ще го намерите на заводският стикер, залепен на уреда ви. Предоставени са заводски стикери за различните уреди. Както може да видите, модела на уреда е ограден в червено под номер 1, а фабричният номер под номер 2. В следващото поле въведете фабричния номер. Последна стъпка за регистрацията на 25-месечната гаранция е да изберете дали искате да получавате информация от Миле. Следва да финализирате регистрацията, като натиснете бутона "Изпрати", и така вече имате регистрирана 25-месечна гаранция. Сега вече може да продължите с регистрацията на вашата 10-годишна промоционална гаранция, ако имате такава. Отново изберете регистрационни форми, плъзнете надолу и този път изберете 10 години пълна гаранция от Миле. След като отворите формата за регистрация, в първото поле въведете двете си имена. Следва да въведете имейл за обратна връзка и телефон. От падащото меню изберете датата, на която сте закупили вашият уред. Въведете и адреса, на който ще ползвате уреда. След като въведете адреса, от падащото меню изберете вида на вашият уред. Следва да въведете и 9-цифреният фабричен номер на уреда. Може да го откриете на заводският стикер, залепен на уреда ви. Предоставени са примерни заводски стикери за различните уреди. Фабричният номер е ограден в червено под номер 2. Ще трябва да направите снимка на заводският стикер и в следващото поле да я качите чрез бутона "Изберете файл". В следващото поле качете и снимка на касовата ви бележка. Отново чрез бутона "Изберете файл". Последна стъпка от регистрацията на вашата 10-годишна гаранция е да изберете дали искате да получавате информация от Миле. Сега вече може да финализирате регистрацията, като натиснете бутона "Изпрати". И така вече имате регистрирана 10-годишна гаранция. Ще получите потвърждение за регистрацията на предоставеният от вас имейл. Важно е да знаете, че вашата заявка за 10-годишна удължена гаранция ще бъде обработена в рамките от 3 до 5 месеца. Надяваме се, че това видео ви е било полезно.